Окей. Така, имаш ли някакъв проблем с Екзо, между другото? Пет пъти го презареждам, не знам дали някой има някакъв проблем с него, стана просто за Екзо десктоп версията. Не знам дали има някакъв проблем с него днес, но поне аз имам. Така че, имайки напред това, че е 6 часа и че е сряда, виждам, че в момента сме 4 човека вътре. Всъщност 5, нали, сме. Така че, нали, предполагам, това е причината да сме по-малко хора. Ще изчакам да стане и 5 и ще почваме. Може, може между другото. Няма да. Всъщност това не е лоша идея, мога да го направим това нещо. А какъв проблем имаш с сега? Не ми зареждаше, значи като го пуснах. Е то темплейт, не ми го зарежда, то темплейт тук не ми го зарежда. А е това като ми го беше заредил, беше е така. И трябваше два пъти да го релоудвам. И реално това малко така забавя нещата, но както да е, сега в момента всичко е окей. Така. Това беше проблем с Exo Desktop, нали? Но всичко дори е окей. Exo Web си работи перфектно. Но може проблема да е бил само при мен. В смисъл има го и този вариант. Еми, колеги, вече е и 5, така че ако искате ще започваме. Първо искам да кажа, че това е... Добре, добре, ще изчакам. Ще изчакаме да ви дей стая. Стоян казва, че ще влезе, но нещо го няма. После ще почнем ти видят един след друг, ще пътка само. Ами аз това започнах, като започнах, нали, в... преди там 3-4 минутки. Тъмън това бях казал, че имайки на преди, че е сряда и че е 6 часа, нали, предполагам е сравнително нормално да сме по-малко хора в момента. Но ще изчакаме сега до 10 да видим какво ще стане. По-рано май е по-добре по принцип да се справят. Че 8 часа от 8 до 10. Няма по-много година. Сега хората са на работа, после хората са на матч. Да, и това е така, но в случая е по-добре за днес конкретно да е в този час, а не по-късно. При всяко положение. Нали, не само заради матча, ами и заради самата волатилност. И между другото мисля, че кик-офа на самия матч е баш когато кик-офа волатилността. Така че е някакво много готино. Ние между другото колко това си говорихме с Боби, мога да направим един лайв трейдинг, ако искаш, като почне матч. Или това ще е ту матч. Няма, няма ли да го даде, това е всичко вече, пак го продълна с колко. Нищо, ще го удари в 9 часа ще го удари. Аз не знам, аз мисля, че съм може би един от малко хора тук в тази група, дето няма да го гледа този матч. Не знам за вас. Нещо? Защото нямам заложни пари, брат. Не ми е интересно. Като нямам заложни пари, не ми е интересно. Това става... Така, брат. Да. Да. FOMC ще гледам вас, да. Е, последния път гледай сега. Конкретно ли видя... Ти видя, когато бях активен в секцията на World Cup-а, бях активен, защото бях залагал пари, иначе нямаше да бъда активен. Нали, в интерес на истината, нали, това беше главната причина да бъда малко по-активен в нея. Ама иначе нямаше за какво. Парата прави игра. Не, в първо случая, ако трябва да избирам или матча или FOMC, брат, FOMC. Това е моят избор. Ще трябва. Какво друго да правят?
Моля? Гледам, май друг няма да влезе. Да, то вече е 10, така че направо мога почваме. Кой Боби ли ще записа? Не, аз си записам, аз обърам. Така, колеги, добре дошли на групата сесия за декември. Това е последната сесия от мен за тази година. Вече през новата година са подготвили нови неща за абсолютно всички в сервера. Така че според мен най-малко част хората ще останат изненадани. Та, нека да започваме. Конкретно през тази сесия ще си поговорим относно Volume Chart, Delta Chart, как да тълкуваме времето в чарта и тренд ревърсал чартовете и как да се добави комплексност за всички тези неща. И ще направим един така бърз рекап. Така, относно Volume Chart-а, някои от вас са срещали с него, някои от вас не са. Реално, когато отворим Exo и когато погледнем видовете чартове, които може да избираме, нали си имаме Point Finger, Trend Reversal, Time Frame, вече имаме Delta и след това имаме за Volume. Volume Chart-а е този. Реално, той измерва специфичния Volume, който е влезнал в даден асет. Тоест, да кажем, ако сме на примерно 5 милиона волюм, един кендъл ще е от 5 милиона волюм. Не е свързано с делта, не е свързано с таймфрейм, а е свързано с цяло с волюма, който е влезен в даден асет. И реално това нещо премахва шума и по един или друг начин може да се подразбере кога влиза моментум. Така, само искам да видя нещо. Окей, така. Следващия чарта относно делта. Делта чарта принтира нов кендъл след специфичния брой делта, който е влезен в даден асет. Market ордерите са ордерите, които движат цената. Мисля, че голяма част от хората, които в момента присъстват този разговор, са наясно с това нещо. Че рано на пазара имаме лимит ордер, които са пасивни ордери, имаме и маркет ордери, които са агресивни ордери. Реално, ако всеки един на пазар играе само с лимит ордери, цената няма да мръдне с един цент. Защо? Защото те са пасивни и те биват абсорбирани от маркет ордерите. Ордерите, които движат пазара, са маркет ордерите. И реално Delta е маркет ордер. Реално, да кажем, примерно един кендъл има 100 милиона buys и 60 милиона sales на маркет. Делтата е плюс 40 милиона. 100 минус 60 е равно на плюс 40. Тоест делта е плюс 40 милиона. Така. Уточнихме го това нещо. Равно този тип чартва, които са свързани с делта, са една идея по-прости като концепция и са по-лесни и за прочит. Пак казвам, волюма и делта не би трябвало да са нещо ново за тук присъстващите. Вече сме ви коментирали в предни сесии и отделно мисля, че голяма част от хората тук са от известно време в групата, така че мисля, че са наясно с това нещо. Ако някой има нещо, което не му е ясно на тема Делта или Волюм, нека да ме попита. Окей. Значи продължаваме нататък. Сега относно време. Относно време, равно това значи прочита на време между кендалите. Тоест, само да отворя Exo Charts. Да покажа какво точно имам предвид. Така, да кажем, примерно сме на Delta Candle. Така. И отдолу, в Food Bar статистика, добавяме време. Ад. И така, това нещо става на Time. Окей. Okay. Реално времето е това. Може да ми подскаже отново, освен само да скрепя абсолютно всичко, за да не обърква. Така, извинявам се. Ето така. Okay. Реално това нещо може да ни подскаже колко моментум има, дали е място, където хората имат интерес. Съответно, ако нещата слушат малко по-бързо, хората, които са с повече пари на пазара, реално имат интерес да участват на това място. Реално това по един или друг начин може да ни подскаже и да ни даде някакъв инсайт. Така.
Сега, относно тренд ревърсала, мисля, че тази сесия е по-фокусирана върху тренд ревърсала, тъй като тренд ревърсала е изцяло свързан с нещата, които говорихме до сега. Та като цяло тренд ревърсал чарта е микс от range и tick chart. Тренд ревърсала реално е два бар тайпа в един чарт от тренд и ревърсал. Реално имаме tick тренд и tick ревърсал. Примерно да кажем тренд рев 7848. Това значи, че имаме един първото нещо ни е trending candle, 78 ни е trending candle и второто нещо 48 ни е tick candle. Така. Тоест, при 7848 всеки 78 тика, когато цената продължи в една и съща посока, ще се принтира нов candle. Okay? И второто нещо, reversal candle е сетнат на 48 тика, т.е. ако кендъл мръдне 24 долара обратно на предишния кендъл, се превръща в reversal candle. Сега да задълбаваме конкретно в това нещо. Този тип стратегия е само за скалпари. Трябва да следваш абсолютно всички правила, като реално те са зададени конкретно като параметри. Трябва да си в зоната, т.е. трябва да ти е комфортно. Първо да кажем, ако имаш деца, да не тичат покри тебе. Да не си препоръчително, да не си на публично място, просто за да е спокойно около тебе, да си фокусиран само върху това нещо. Препоръчвам също така, примерно да телефонът ти да не е пред тебе, примерно да си го скрил някъде, дори да не го виждаш пред тебе, да не ти е на бюрото, да няма с какво да се разсееш, да си абсолютно фокусиран в това, което правиш. И също така, последно, но не по важност, трябва да си бърз. Когато видиш сигнала, трябва да си бърз. Сега ще поговорим малко и за разликата от към Екзо и Ята, защото има разлика между двете. И мисля, че всеки тук трябва да е наясно, че в Атас имаш директен ходки, който го цъкаш и веднага ордъра ти се изпълнява. Ще поговорим и за това, но нека да е по-нататък, за да не бъркаме нещата. Сега, какво реално ни е необходимо за това нещо? Така. Първото нещо, което препоръчвам, е хубав компютър с два екрана минимум. Сега, ако с един екран, не би го препоръчил да го правиш това нещо. Просто защото трябва информацията да, как да кажа, както казах преди малко, трябва да си бърз и реално информацията колкото по-бързо протича, т.е. като си с два екрана, толкова по-добре за тебе. Ако с един екран, не го препоръчвам да го правиш това нещо. Ако си с три екрана, като си настроиваш и трите или с четири, няма значение с колко си, ако си с повече от три, си настроя нещата така, че да гледаш това, което те интересува за чарта. Да нямаш на единия монитор отворен Facebook и на другия отворен Exo и на другия отворен Discord. Не. Грешка. Отваряш на единия, примерно, Exo, отваряш два на TradingView и дори може да ти е примерно някакъв Spotify, примерно. Нещо такова. Но не се разсеявай с външни неща, окей? Okay? Трета точка е темплейта за тренд ревърсал, да е сетнат на 44.26. Сега имайте на предвид, че конкретната цена на биткоин в момента е около 18 000 долара. Като е такава цената, са такива тренд ревърсал сеттингсите, съответно ако цената падне, да кажем, на 9-10K, няма да са това сетингите, ще е по-малък, ще е по-малък сетинга. И съответно, ако цената примерно стигне 30-40-50K, съответно ще гледаме 78-48, нали, примерно. Зависимост от това цената на биткоин, сменяме тиковете. Просто защото едното ни е useful, другото не е. Няма смисъл да гледаме, да кажем, като цената примерно е 50K, няма смисъл да се гледа тренд ревърсал на 44.26 или по-низко, просто защото самата волатилност в цената ще ти принтира супер много кендали, които ти дават излишна информация. И някой път може да е мислидинг. Така че това нещо трябва да бъдете флексибъл. Сега в момента на тази цена това е което се препоръчва. Следващата точка, темплейта, който е за Naked Point of Controls, за сесии, на 5-минутен таймфрейм препоръчвам да се прави. Също така е полезен и темплейта, който е за Naked Point of Control, само че не за сесии, ами за дейли, равно да гледате волюм профила на дейли или на TPO. Ще влезе в това нещо също така в детайли. Да се гледа ордер бука, за да се виждат стакващите се ордери и такива, които се вадат на нивото, което ни интересува. Не е задължително, но помага. Тоест да кажем, примерно имаме алерт на 18 и 200. Примерно.
И да кажем първо нивото 18200, имаме алерт на 18150. Окей? Okay? Като ни цъкна алерта, влизаме, отваряме, гледаме ордер бука, сега в момента дали има нещо, което се стаква на 18200. Да, не. Има нещо, което се стакнало, което се е стакнало и се пулаутва от пазара. Нали, защото го има и този вариант. Да, реално ордер бука може да ти каже някакъв такъв хинт. Така че това нещо, пак казвам, не е задължително, но помага. Съответно, ако се използва, трябва да знае как да се използва. Препоръчвам да се има и чарт на висок таймфрейм. Също така, умението за следване на правилата е задължително. Умението с това да си окей с загуби също е задължително. И трябва да има човек търпение. Ще покажа примери, защо е необходимо човек да има търпение. И... относно умението да следва на правила, мисля, че това трябва да се наясно, че не е, не е задължително за това нещо, не е задължително за тренд ревърсала, а е задължително за абсолютно всичко свързано с тренинга. Трябва да имаш умението да следваш правилата и параметрите. Все пак, пак казвам, това е бизнес. Така. Относно правилата са следните. Използваме тренд ревърсал кендали, за да се снайпват ентрита на много нисък таймфрейм за бързи скалпове, при които рано влизаме вътре, излизаме вън, нещата се случват бързо. И пак казвам, всъщност ще поговорим след малко, ще покажа разликата, които са между екзо и атас, тъй като някои хора могат да предпочитат екзо, някои хора могат да предпочитат атас, хубавото, че има избор. Не е като да си стъкнал само само нещо. Скалпване само на маркираните нива, като VWAP, маркираните нива, примерно daily, weekly, monthly, single принтове, point of controls, naked session point of controls, фибове, също така daily open, previous day equilibrium, previous day high, previous day low, те са фаворити и също се отнася за следващите, т.е. weekly open, previous week equilibrium, previous week high, previous week low и също така и за месечните абсолютно. Тези неща, това са нивата, които ни интересуват. Влизаме само при принтиране на тренд ревърсал сигнал. Ако няма конфлуенс, т.е. не си на някоя от тези нива, които посочих, т.е. няма ниво, аз лично бих тредвал само ако има дивергенция или SFP. Още по-голям плюс за мен лично е, ако няма ниво, разбира се. Ако имаш SFP, след това тестваш някакъв FIP левел с дивергенция. Okay? Това за мен е хубав ретест. За Extra Confluence се добавят ликвидациите. На самия темплейт могат да се добавят самите ликвидации. И реално ако цената удри ниво с голям брой ликвидации, има доста по-голяма вероятност за хубава реакция от самото ниво. Тъй като да кажем, пак дам пример 18-200 примерно, не знам защо това ниво точно съм си харесал, но да кажем цената отива нагоре, отива и по пъти нагоре ликвидира абсолютно всички, които имат интерес да участва в движението, тъй като вече е извадил абсолютно всички хора, които искат да участват в това движение, нормално да имаш и по-хубава реакция от самото ниво, тъй като да кажем, пак казвам, пак се връщам на тази теория, където ако всички имат алерт на едно и също ниво, има два варианта. Или да го фронтръннем, или никога не стигнем до него. Или да го фронтръннем, или да го счупим. В смисъл да няма никаква реакция от него. Колкото по-малко хора гледат едно ниво, колкото по-малко хора се интересуват от едно конкретно нещо, толкова по-добре да самите нас. И реално точно това нещо е с ликвидациите. Като имаш ликвидация по пъти към едно ниво, толкова по-добре. Това нещо важи не само за тренд ревърсал сетъпа, това нещо важи като цяло за тренинга. Така. След Take Profit 1, задължително се мърда стоп лоса на entry. Взимайте скриншоти и ги адвайте към лог, след това да се напише статистика за тях. Какво имам предвид под лог? Лично аз, примерно в Discord имам един сервер, който ме е изцяло за скриншоти. Примерно в него съм направил една секция Bitcoin и примерно има Bitcoin Day, Bitcoin Scalp и конкретно влизам в трейда и тъй като конкретно за тренда ревърсала трябва нещата да случват бързо. Правя скриншота, пействам го, забравям. Вечерта, когато прочиш абсолютно всичко, ще влеза и ще си попълна статистиките, ще ползвам скриншотите, но реално не мисля, че има човек физическото време, всеки един трейд, след като влезе, всъщност преди да влезе да направи скриншота и аналогията на това точно, което иска да направи, конкретно за тренд ревърсал. Просто времето не стига. Нали? Дори 5 пъти да го направи, 6-тия път вероятността да се получи изключително ниска, така да го кажа. Така.
Няма магия, ще има немалко стопове, но това е цената за правене на бизнес. Okay? Това са правилата, с които трябва да стане ясно при търгуване на Trend Reversal. Имам два типа за вас. Първият беше това за скриншотите, вторият тип е като имаме някакъв левел, да имате алерт преди самия левел. Тоест да кажем, примерно 18200, ще бъдете алерт на 18150, примерно. И когато ви цъкна алерта, вие ще имате достатъчно време, примерно, да си отворите, ако не сте отворили екзо, ще имате време да го отворите, ще имате време да направите А, Б, С и така нататък. Така, някои някакви въпроси по тези правила има ли? Аз лично имам един. Понеже, това което каза с скриншотовете, аз лично съм си направил папки и по подобен начин си ги ядвам в папка. По-лесно ли е вариантът с Дискорда или общо взето няма никакво значение? Важното е просто да ги имаш някъде, за да можеш да попълниш след това статистиките за тях и журнала. Бих казал, че при всяко положение е задължително да ги запазваш. Сега при всеки му е по-удобно по различен начин. Лично за мен е правя скриншот, влизам в Дискорд, цъкам Ctrl и V и цъкам Enter. Мисля, това е. Отнема ми горе до около 2 секунди. Нали, цялото движение от скриншота до запазването 2 секунди. Ако мога да го правиш за същото време или по-бързо, супер. Ако мога да го правиш за повече от 3-4 секунди, мисля, че трябва да смениш начина. Нали, това си е така лично мнение, вече всеки си преценява както му е удобно, разбира се. Ако на теб ти е по-удобно да ги запазваш на папки и го правиш бързо, продължавай. Но смятам, че като го правиш, трябва да го правиш наистина бързо, защото нямаш време. Това е единственото нещо, че нямаш време. Особено сега в момента, примерно, нали Коледа е, няма волативност, окей. Но в момента, който Коледа мине, когато мина тая празница, когато мина Нова година, всичките хора, които са били настрани от пазара цялото това време, те ще се върнат на пазара. И реално ще има голяма волативност. И когато имаш голяма волативност, няма да имаш време за такава реакция. Пазари няма да ти позволи да това действие да ти струва повече от 5 секунди, така да го кажа. Ще има такива ситуации. Няма да е всяка една, но ще има такива. Но когато не е такава, ти не трябва да платиш за това нещо. Разбираш ли какво искам да кажа? Да. Та, в крайна сметка, колкото по-бързо, колкото по-ти е удобно, толкова по-добре. Няма някакъв строг начин, нали, как да ги запазиш скриншотите, но ако ти е по-удобно, нали, на папка, ги прави на папка. Гриншот се казва за Windows. Препоръчвам, доста лесно се работи с него и доста бързо с нещата. Гриншот? Да. То реално ги запазва скриншотите или? В смисъл, като ги правиш, ги запазва директно, няма нужда да ги кажа. Има супер много опции, в смисъл, в момента, в който си избереш какво искаш, в момента, в който маркираш какво искаш да запазиш, ти излиза конкретно поле, дали на диска, дали в Image Bur, или там още 15 опции има. Ще е да го запишеш учер. Да, аз ще го пратя после. Окей, добре, окей. Да, но това за скриншотите, това е много ключово нещо, е много важно нещо. Някой друг нещо за правилата да пита? Здрасти. Да, ще влезнем в тези детайли. Ще влезе в тези детайли при следващите слайдове. Смисъл, ще бъде отговор на въпрос. Предвидил съм го като въпрос. Ще влезем в тези детайли. Ще го изкоментираме. Мисля, че в последващия слайд го изкоментирам това нещо, така че ще запазя информацията за тогава да не ги мешаме нещата. Окей? Okay? Добре, ако няма други въпроси, продължаваме напред. Сега, относно bullish сигнала, реално имаме две части, които са ключови. Първата част е опашката, т.е. тейла на кендъла. Втората част, която е това, че реално е тренд ревърсал кендъл и отварянето на втория кендъл. Т.е.
нали, като summary, опашката на кендъла под отварянето е изключително важна, плюс това да е reversal candle. След сигнала, тъй като това е сигнала, влизаме при отварянето на втория кендъл, когато отвори втория кендъл, т.е. тук. Когато вече се затворил първия, много е важно да не влизате докато се играе още първия, т.е. докато затвори, не влизайте. Стоп лоса е равно под самия уик. Така, абсолютно също нещо е при bearish сигнала, опашката на кендъла е над отварянето. След сигнала влизаме с market order при отварянето на втория кендъл. Нали, пак казвам, не влизайте при в момента, който се разиграва още първия. Стоп лоса е отново над уик. Сега да погледнем няколко примера. Сега това е пример за Trend Reversal Chart, който е изключително идеален относно Range. Равно това е един Range, който е формиран и по този начин изглежда на Trend Reversal Chart. Равно, да кажем, примерно тук сме имали някакъв левел, имаме Trend Reversal, влизаме стоп лос над уика, стигаме до тук. Следващия момент, който принтираме някакъв bullish сигнал, бих казал, че е тук, в тази ерия. Следователно тук може да сме стопнати един път, два пъти, но пак казвам, това е цената за правене на бизнес, че е моменти, където ще бъдем стопнати. Нали, зависимост от това каква волативност има, съответно стоп лоса може да е няколко тика под самия week, просто да ни предпази от такива ситуации. Но няма конкретно правило за това, нали, колко долара да бъде под самия уик, може да бъде директно под уика, може да приема 2-3 долара под уика. Зависи от това какъв риск реларит имате на самия трейд, да кажем. Примерно тук, когато трейдваме такъв тип рейндж, той се третира като нормалните рейнджове. В смисъл, лонгваме ботъма, тейк профит по средата, тейк профит отгоре. Едно по този начин се търгува. И като имаме някакъв такъв риск реларит, съответно може да си позволим една идея по-дълъг стоп лос, така да кажем. Дайм валидацията е неясно, но за да се предпазим от такава ситуация, може да направим нещо такова. Съответно, тук сме лонг, тук сме шорт, нали, когато третираме рейндж, посредата взимаме тейк профит, съответно след това сме стопнати в профит. След това тук, това нещо може да го гледаме като SFP. Но стигаме до ботъма, топа, ботъма, топа. Съответно може да видим как самите сигнали са изключително изчистени, както може да видите в този пример. Разбира се, имате на предвид, че не всяка ситуация е толкова picture perfect, но има такива ситуации. Нали? Не всичко е размазано, не всичко е нагоре с главата, имаме такива изключително изчистени и лесни ситуации за търгуване. Така, искам да вметна сега конкретно една разлика, която е между EXO и ATAS, която трябва да се има на предвид. Тя е тази. Отляво е ATAS, отдясно е EXO. И това е една разлика, за която трябва да се внимава. Разбира се, тя не е всеки път, има на моменти, но трябва да бъдете aware от това нещо. Примерно отляво мога да видим как самата опашка е както би трябвало да бъде. Нали, от ATAS е по начина, който трябва да бъде, а от дясно на EXO опашката е над зеления кендъл, начин по който не трябва да бъде. Едно и също място е абсолютно една и съща цена, всичко едно към едно. Само че може да видим разлика. Да. Ами, не е все още на 100% коригирано. Има го на моменти, нали, не е нещо, което е 100% фикст, но го има на моменти. Да. Да. Скриншота от текст до десктоп. Но конкретно за Trend Reversal Setup, според мен е лично това, което аз предпочитам е ATAS за Trend Reversal. Просто, примерно Z-Obug. Конкретно е това нещо. Нали, но по едно и също време гледам да държа отворени и EXO и ATAS. Ще влеза в детайлите, какво точно имам отворено, примерно аз. Ще влеза в тези детайли. Имам предвиден слайд за това нещо. Нека да разгледаме няколко примера сега. Първият пример е за Bearish Trend Reversal. Имаме Previous Day Point of Control и Monthly Open на това място. Реално
Нали, ето тук е, ето тук е излезнал. Реално имаме агресивни лонгове на втори опит за цената да стигне до monthly open. Тоест, ето тук, може да видим при втори опит, ето този райз тук. Нали, това е първи опит, rejection, само че нямаме тренда върху сигнал, pullback. И имаме втори опит, може да видим отдолу конкретно тъмният цвят в зеленото. И може да видим тук относно trade size, който е доминантния, както отново в зелено и също така имаме нарастване в втори интерес и относно делта също имаме така нарастване. Тобто това не е втори опит, само че цената се проваля, нали, не успява да стигне. И също така, освен тези неща, които имаме на предвид, бих добавил, че имаме и bearish CVD. Не е нещо огромно, но визуално го има. Нали, от този хай до този хай и съответно и до този хай. Това е преточения вид, за да е върнен, с който аз лично искам да видя. Нещо, което е билднато, а не е просто week до week. Тоест, не е от тук до тук, ами реално от тук до тук и до тук. Нещо, което така е по-билднато. Пак казвам, отворен интерес и вдигането над почти не се движи, т.е. имаме някакви трапнати лонгове и вероятността за такива, тъй като рано те стават трапнати, когато цената се ревърсва, но имаме вероятност да имаме трапнати лонгове, щом цената се ревърсне, високо позитивна делта и отново цената не се движи и рано тренд ревърсал сигнала ни се появява в ето този момент, когато отваря IS2. И рано това ни е сигнала, който влизаме, рано тук примерно. Стоп лоса може да е освен на тези хайлове, може да е тук, може да си използваме самата маркет структура. Така че го имате това нещо напреди, нали, за конкретен случай. Най-малкото, което е тук, е доста по-сейф да имаме стоп лос тук, а не тук. Нали, да, риск реварда ще си бъде платено, ще би бъде по-малък риск реварда, но трейда е доста по-сейф. И също така е доста вероятен, така че може да си използва и по-голям риск. Тоест може да се комбинира една идея по-висок риск, но по-сейф трейд. Нали, това е оптималният вариант, да има едно комбо между двете. Така че за тези, които търсят една идея по-сейф трейд, но с по-голям риск, в смисъл да се рискува по-голям процент от акаунта, примерно 1% или 1,5%, нали, при всеки е различно, това е вариант, да се играе една идея по-сейф. Така, следващия пример, който искам да покажа, е отново пряко свързан с време и цена, в смисъл срещат се по едно и също време. Рано IS3 отваря, прави SFP на предния лоу, ето тук, ето тук имаме предния лоу, не знам колко добре се вижда на скриншота, но имаме тук тейла, buying tail е тук, рано прави SFP на него, при отварянето на IS3, и след това рано имаме един тест тук, който е на един от тези маркираните нива, и рано имаме и bullish CVD. И както може да видим тук отдолу, ето тук, само ми кажете, добре ли се вижда на PowerPoint, понеже не знам каква резолюция точно се вижда от ваша страна, ако трябва да зумна. Окей, окей. Да, значи реално имаме това bullish CVD, водим тук отдолу нарастването в делтата и относно волюма, който също така е доста по-висок от предните пъти. Така че рано тук ни се принтира bullish trend reversal сигнал. Съответно като stop loss мога да използваме този low, нали, примерно като предния пример, който ви показах, или да се използва, нали, самия week. Това е пресекше индивидуално и съответно може да ми трейда докъде стига. Сега, тук този пример е малко по-детайлен. Той е относно търпението и защо е важно да бъдем търпеливи относно самите ентрита. Сега, тук рано като контекст, какво бих дал, имаме така, имаме този чарт, имаме тук ето този хай и тук се прави SP на този хай, както мога да видим. Сега, отдолу това, което може да видим на предвид, да гледаме на предвид, е, че първо се взима самия връх с по-висока делта. С по-висока делта, както може да видите, самия райс е с сравнително, как да кажа, неутрална делта или почти никаква. Рано имаме доста по-висока делта. Също така бих казал, че по времето на този райс сме използвали освен Atas и ExoChart, защото Exo показваше голям брой ликвидации. Така, сега от тук нататък вече какво се получава?
цената не продължава нагоре, след като нали, прави нов връх, чупи се надолу, и реално цената не продължава нагоре и се връща под предните лоува. Тоест този лоу и съответно стигаме до ето този лоу тук. Така, след като се връщаме там, реално трябва да имаме едно на предвид, че това най-вероятно е failed auction и да се подготвим за някакъв тип short. Окей? Защо? Имаме взет връх, имаме bearish CVD и имаме промяна на локалната market структура. И реално какво следва? Имаме retrace до локалния golden pocket, ето тук. Локалния golden pocket, се подготвяме да го шортим това нещо в момент, който принтираме trend reversal сигнал. Т.е. ето тук бажа в топа. Шортваме market order stop loss над самия week. И реално може да видим трейда по какъв начин изглежда след това. Ще покажа, мисля, че в... Да, всъщност, тук не съм приложил още един скриншот да покажа как се развива нататък, но като цяло относно самите тег профити, бих казал, че съм използвал нали, за конкретния пример с маркирани нива, не е свързано с FIPS, мисля, че беше daily point of control и също така може... мисля, че се вижда сравнително добре на скриншота, къде има buy limit и buy limit. Значи тук този buy limit е изцяло от камари структури, може да видите как тук имаме един така wick-че и тук и тук. Нали, съответно, това изцяло от камари структура за мен е било окей. Okay. Продължаваме следващото нещо. Да. Да, това е дата от Атас, да. Ето тук отдолу, е това нещо, което е зеленото. Ето това. Това е делтата. Ето тук отдолу, ето това нещо е изцяло за делта и за волум. На Атас. Да. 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 Да, реално те символизират съм... Конкретно цветовете, ако е по-тъмен цвета, е повече отколкото обикновено, но те са изцяло за делта и за волум. Те реално, не знам колко добре се вижда на Discord, но първия бар е за делта, вторият бар е за волум. Ще отворя ята си, ще покажа как изглежда там. Пак казвам, горния бар тук е за делта, втория е за волум, а тук вече тези барчета тук, те са изцяло за делта. Те е барчета, които са тук. Втория. И това вече се си видите. Сега, в ето този пример, реално имаме Daily Open Short, който изглежда по този начин, имаме bearish CVD. Окей, първия шорт не го хващаме. Няма абсолютно никакъв проблем, тъй като тук принтираме нали, Trend Reversal сигнал, имаме bearish CVD. Не го хващаме първия път, няма абсолютно никакъв проблем. Имаме retest на Daily Open. В смисъл, качваме се до него, имаме лек rejection, след това имаме backtest, заедно с локалния golden pocket. И също така имаме отново този bearish div. Та реално цената се впуска надолу, ретеста Daily Open затваря отдолу и се формира тренд ревърсъл сигнал. И трейда изглежда по този начин. Та, примерно от към risk reward, това нещо, когато имаме толкова тънък стоп лост, от към risk reward изглежда нещо от сорта на 10-15, нещо такова. Но имате на прави дори да изглежда 10-15, когато си махнете таксите за трейда, примерно от 10 ще стане на 7. Примерно. Ще имате най-малко част, която се впуска към фиита. Тъй като използвате да по-големи позиции, може да се използва нали, по-голям леверидж, тъй като са по-големи позициите. Стоп лос е изключително тънък, но имате на прави, тъй като се използва най-де по-големи позиции, ще имате и по-големи фиита. Нали, едно да имаш стоп лос $20, друго да имаш стоп лос $200. Примерно, не. Чисто така информативно указано това нещо. Имаш някакъв сетъп и на практика принтирането на Trend Reverse Candle ти е тригера за влизане. Да, да. Имаме Trend Reverse в момента, който се принтира, това ти е сигнал. Окей. Okay. И хубавото на АТС е, аз това и започнах, че имаш ходки. Цъкаш ходки и си вътре. Това е, връзваш се акаунта с АТС, примерно байбитта съвсем спокойно си го връзваш с АТС и само влизаш, и като скалпваш, пам бутончето, айде вътре съм. Пам бутончето, take profit. Цък, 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 цък. Много е лесно, много бързо. Нали, това е плюса на АТАС за мен е лично. Ще влезе и в детайли това нещо. Ще влезе и в детайли, но ще е по-следващите слайдове. Ето тук, в този пример,
Равно това е силата на сингл принтовете. Какво се получава тук? Цената удари топ на сингл принт с нисък волюм, ето тук. Това е топа на сингл принца. Е тук отдолу, както може да видите, първо отворен интерес е напълно флат, няма абсолютно нищо. Отдолу волюма и делтата абсолютно нищо, т.е. нямаме абсолютно никакъв волюм. Окей? И реално имаме един консолидационен рейндж, след това имаме един бърз спайк над него. Ето тук, тук се сформира на тренд ревърсал сигнал. Зелено, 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 значи се формира този тренд ревърсал сигнал. Примерно това ни е първия шорт сигнал. Окей? Дори да не го хвана, след това имаме и опции да влеземе отново. Тъй като рано тук има набор с движение надолу. Low, high, lower, low. Промяна на market структура. Рано тук вече тестваме golden pocket, който е от този high до този low. И рано тук на golden pocket зоната тестваме и също време формираме и trend reversal сигнал тук. И рано по този начин изглежда трейда как се разиграва. Принтираме го. Влизаме при втория кендъл, стоп лос над самия хай и сме в профит. Сега, да? Моля? Не, просто стрелката е тук, нали? За червената стрелка, че сочи тук ли? Ами, няма значение, реално просто исках да покажа самия пример, но няма значение дали стрелката сочи тук или тук. Реално като влизаш, влизаш при отварянето на втория кендъл. След като ти затваря тренд ревърсал, след като виждаш сигнала, когато отваря втория, т.е. вече когато е затворил първия, тогава влизаш. Първия ти е този тук най-горния. Нали, това ти е първия. Това ти е първия, където се формира самата опашка. Втория е този. Да. Да, реално влизаш при втория кендъл. Да, разбирам. Значи виж, тук тези уикове, които виждаш, тук от лявата страна, това, което трябва да имаш предвид, първо, волюмът ти е абсолютно никакъв. В смисъл нула. Като нямаш абсолютно никакъв волюм, в който да е момент на пазара, не мисля, че искаш да участваш на пазара. Тъй като... Окей, не мисля, че това ти отговаря на въпрос. Тъй като въпрос ти как да ги разграничаваш. Не знам, сега ще пратя един скриншот в... Ето тук в самия чат. За да мога да се види малко по-ясно. Както мога да видиш, самите уикчета тук, те са отдолу. Отгоре нямаш уикове. В смисъл, единственият тренд ревърсал сигнал, който се формира, е този тук и този тук. Тези двата. Да, значи ти може да влезеш ако искаш, тъй като рано ти е реален тренд ревърсал сигнал, само че нямаш никакъв волюм. Нямаш никакъв волюм. Тоест, ако някой ще движи тази цена, това е хората с пари. Хората с пари ще се филнат. Хората с пари ще видиш кога ще се филнат. Тоест, за да мога да филнеш хората с пари, теб ти трябва волюм. Ако нямаш волюм, хората с пари не са филнати. Съответно, ще има момент, в който те ще бъдат филнати. Нали, казвам хората с пари, това мога да е алгоритъм, мога да е маркет мейкър. Хората, които гледат с пари по един или друг начин, биват забелязани с този тип софтуер. Затова ползвам Order Flow, тъй като може да видим реално какво се случва вътре в кендала. Вътре в кендала информацията, която виждаме, идва директно от ATAS или EXO. И реално волюма, това ти е подсказката. Като нямаш абсолютно никакъв волюм, няма абсолютно нищо, абсолютно никакъв отворен интерес, абсолютно никаква делта, и абсолютно никакъв волюм, това ти е знак, че трябва да седиш отстрани. Като нямаш волюм, като нямаш делта, стой настрани. А ако ме питаш за директен отговор, това е. Нали, кратък и директен отговор е това. Като виждаш, че няма делта, няма волюм, стой настрани. Дивергенция бих казал, че е плюс, но не е задължително. Тъй като ще има случай, където ще имаш хубав трейд, няма да има дивергенция. Ако целиш да страниш от този тип трейдове, нали, окей, ще имаш една идея по-висок win rate. Но според мен лично бих взел трейд дори да няма.
Нали, за мен лично не е задължително. Да, абсолютно, абсолютно. Дори първият път да си стопнат, тъй като, както казвам, мисля, окей, да кажем, примерно това с волюма го игнорираш, нали, се тия тая, нали, майната му, все едно, нали, нищо не се е случило. Влезнал си тук, нищо няма волюм, нищо няма делта, нищо няма нищо. Влизаш тук, те стопва тук. Ти дори да влезеш отново, ти пак си на профит. Дори че те е стопнал първият път. Ще има такива ситуации. Аз затова казах и едно от правилата е ти да си окей с това да губиш. Защото има страшно много трейдове. В смисъл има дни, къде че мога да направиш 20 трейда. Ще има дни, къде че мога да направиш 30 трейда. Ще има дни, къде че има 5 трейда. Нали? Но със сигурност ще правиш страшно много трейдове. И затова трябва да си първо си фокусиран, само това нещо да правиш, да няма нещо, което отстрани те игнорира, да няма нещо, което те касае, да нямаш телефон, да няма нещо, което може да те бъзне дори най-малкия вариант. Надявам се това да ти отговаря на въпроса. Значи, в зависимост от това контекста къде си, да кажем, примерно тук, като контекст тапваш топа на сингл принтове. Като имаш такъв тап на такива сингл принтове, конкретно за сингл принтове, лично аз, дори наскоро имахме такъв пример, много зависи от това дали си на по-висок таймфрейм в даунтренд или в аптренд. Да кажем, примерно тук за този случай, да кажем, на хай таймфрейм сме в bearish trend. Когато сме на high time frame в bearish trend и ретрейсваме, за да тапнем топа на някакви single prints, със сигурност повечето пъти е по-добре да си задържиш шорта, отколкото да си по-булиш, отколкото bearish. Надявам се да разбираш какво съм да кажа, тъй като в по-големия time frame си bearish, съответно средния time frame и по-низкия time frame ще последва това нещо. Нали? Тъй като това повечето случаи, когато си на по-хай таймфрейм bearish, нормално това да е просто един обикновен ретрейс, нищо друго. И е просто да ретрействаш, да тапваш сингл принтове и да си продължиш същата посока. Но в такава ситуация, в зависимост от контекста, може да отвориш лонг, който да ти е на абсолютно същата големина като шорта. Това ти е вариант 1. Вариант 2 ти е да затвориш половината от шорта и да отвориш лонг. Вариант 3, който е много глупав, но и аз съм го правил, ще не видя никой. Вариант 3 е да си в шорт позиция, да си в профит, да затвориш шорта, за да затвориш лонг. Е, това е мега тъпо, по принцип. Защото много често ситуации, примерно тук кажем, затваряш шорта, окей, на профит, след това лонгът те стопва и равно само си на break-even, заради таксите. Примерно. Заради таксите тук си на break-even. Тоест, абсолютно след това ще е дали тук си влезнал на шорт или не. Тъй като след си, като си изгубил тоя лонг, след таксите ти си на break-even. За 0-0. С него, без него, той се тая, разбираш. Ти може си бил много, много хубав profitable short, но лонга ти е взял профит. Затова мисля, че е окей, нали, да отвориш лонг, който е също големина като short. А пък още по-консервативният вариант, този втория вариант, където затваряш половината от шорта и отваряш нов лонг. Но пак казвам, зависи от контекста, конкретния пример, тъй като това е един обикновен ретрейс. Не бих отворил лонг в тази ситуация. Просто зависи от контекста. За конкретни примери да, мога да обясна, но да кажа за напред, не мисля, че е релевантно и бих казал, че е доста объркващо. Просто защото всяка една ситуация е различна от друга. Нали, не мога да кажа тук ще отвориш шорт, тук ще отвориш шорт. Тук ще отвориш шорт, тук ще отвориш лонг. Зависи от контекст. Зависи от контекст, зависимо от това какво е случило. Къде бих... На някои от маркираните нива. На някои от маркираните нива със сигурност. Да кажем... Point of control, daily point of control, daily value area high, VWAPs. Mm-hmm. Mm-hmm.
Но не е нещо фиксирано, не го взимай като нещо фиксирано, бъди флексибъл с тези неща. Тъй като съвсем спокойно да кажем примерно тук, да кажем ето тук примерно, е тук, е това нещо е тук, ние е маркирано като левел. Също сега вече съм баснал един път, е тук е това нещо. Може да видиш, че това нещо абсолютно по никакъв начин не е било респектирано. По абсолютно никакъв начин. Нито тук, нито тук, нито тук. Маркирано ниво е, само че абсолютно по никакъв начин не е респектирано. Ще взема ли take profit там? Най-вероятно не. Що? Щото не е респектирано. Ще гледам нещата, ще погледна наляво и ще видя кое е респектирано, кое не, и ще си извада някаква забележка за това, кое трябва да имам предвид като по-важно от друго. Дали точка А ми е по-важна точка Б. Но това е много хубав въпрос, между другото. Ело. Причината, заради която го питаме на чат, че аз съм гледал и съм останал с впечатление, че може да се трейдва изцяло на база на PR. Не си в грешка, може да го правиш това нещо, но според мен не е флексибъл. Много важно да си флексибъл според мен. Така да ти го кажа, просто зависи от самия контекст. Но примерно ето тук да кажем, примерно ето тук в тази ситуация, да кажем, че сме ето тук на черта. Ако вече формираме bullish div, който е между този лево, този лево, този лево, примерно тук, и ако вече не съм взел профит, тук със сигурност ще се погрижа да взема профит. Ако видя bullish div между тези лево. По моят опит трябва да си флексибъл. Аз и затова пак ти казвам, не искам да ти дам нещо, което е подвеждащо, нещо, което ще изиграе лош шега. Не искам да ти казвам, взимаш профит така, взимаш профит така. Трябва да си флексибъл с тези неща и затова внимавам и аз какво говоря. Просто трябва много да внимаваш самия контекст. Да. Според мен е наивно да човек да вярва в строго систематизиран конкретно начин. Взимаш профит тук, защото това левел еди как си. Да, но тоя левел сега мога да е така, нали, примерно да кажем Previous Day Point of Control. Днеска мога да е много добре респект, на следващия ден може изобщо да не е респектнат. Но зависи от контекста и от самия ордер, какво се случва в момента. Няма как да знаеш какво ще се случи утре, за да кажеш тоя левел ще е много добре респектнат. Нали, нещо такова се получава, ако разбирам какво точно искаш да ми кажеш, че те казват. Разбирам. Така, този пример е отново свързан с Daily Open Short. Да кажем тук, имаме някаква консолидация, да кажем първо тук има някакъв рендж, имаме консолидация, тук цената влиза в консолидация топа на ренджа, последвано е от движение надолу към VWAP, е това нещо тук не е VWAP. Тафваме VWAP, едно променяме самата локална market структура, чупиме тая лоува, чупиме ги, чупиме и тоя лоу. Чупим и тоя лоу. И самия retrace е до daily open. И в момент, който тестваме daily open, принтираме trend reversal сигнал. В момент, който се принтира trend reversal сигнал, имаме и bearish CVD, както може да видите. От този хай до този хай до този хай.
Сега, това е отново добър пример човек да бъде търпелив. Цената се опитва да счупи зоната, където е голден покета. Е рано отворения интерес на маля, влизайки с отварянето на, отварянето на IS3. Рано ето тук, както може да видите, ето тук е това нещо. Така. Може да видим как отворен интерес на маля, И рано също време на отваря IS3 и формираме и bearish CVD в същия момент, който отваря IS3. Преди това, както може да забележите, няма bearish CVD. В момент, който отваря, тогава се формира bearish CVD. И в същия момент, след като отваря, се формира и bearish trend reversal сигнал. Не първия, втория, третия, четвъртия кендъл, който реално маркира самия топ. Така че това е много хубав пример човек да бъде търпелив със самите ентрите. Да кажем, ако скоро ви отваря някаква сесия, бъдете търпеливи, изчакайте да отвори, да кажем, ако остават 5, 6, 10, 15, 20, 30 минути. По-малко от 30 минути, изчакайте да отвори. Чуто не знаете какво рано се получи. Примерно тук човек, ако не знае, че отваря IS3 и влиза в някакъв blind trade тук, стопнат един път, стопнат втори път. И третия път дори да влезе, дори да го нацели това нещо, ако не се е отказал до тогава, най-вероятно ще се тази дали е влезнал или не, тъй като самите фиите ще са му изяли профита. Така да го кажем. И това е същата ситуация, как се е развила. Рано от тук. От тук стигаме до one-to-one extension-а с лек, така да кажем, front run. Като в момента, който сме тук, формираме и bearish div. Bullish div, извинявам се. Bullish div. Така. Сега, някои въпроси за, примерно, за този пример или за този пример. Има ли някой въпрос за тези неща? Окей. Okay. Значи преминаваме към следващото нещо. Какви е крайни да имаме сетъпнати? Сега лично аз примерно ти харесвам да имам два екрана. Това е екран едно, където реално гледам. Сега това са daily volume профилите на тип shot chart и отдолу. Имам сетъпнати session профилите на 5 минути. И това е самия trend reversal setup. Това е екран 1 и екран 2 ми е малко по... Не бих казал, че е на, така баш high таймфрейм както си трябва, но е достатъчен като таймфрейм за мен да си издаде някаква информация. Та, рано това с двата екрана, които искам да им сетнати и също така да отблежа, че на екран 1, където държа екзо, съм отворил също време и атас. Двата са ми отворени по едно също време, но информацията ми идва изцяло от екзо. Нямам проблем да имам отворени и двата едновременно, но предпочитам да гледам екзо по този начин, да изглежда по този начин самия екран. Така. По този начин изглежда Atas. И рано тук пърк е, че с един бутон има си quick бутон да се влезе в позиция през Atas. Директно цъка се бутона и сме вътре. Не се чака. Тъй като примерно, не знам дали някой се сблъсква с този проблем, като отвори байбите, да чака байбите да му зареди пера, интерфейса, това. И ти губиш едно време в чакане. Някой случва ли се с този проблем или само аз го на този проблем? Да чакам байбите да ми зареди самия интерфейс. Да. Аз имам време, дето чакам минута и половина. Смятам, че съм, нали, с адекватен компютър, не смятам, че съм с нещо бавно, но една минута да чакам да ми зареди интерфейса на Bybit. Мисля, Exo, Atas и Trading ви ми зареждат по-бързо, отколкото Bybit, така че има ги и тези ситуации, където не е окей. Та, лично аз това нещо съм го фикснал, като се използва Atas. Просто използва се Atas. Връзваш си байбите с него, влизаш и по този начин ги правиш нещата. Така. Някой има ли въпрос за тези неща или да прескачаме към рекапа на тези неща, които говорихме до сега?
Напълно безплатно, няма нужда да доплащаш. Атас имаш напълно безплатен достъп до примерно до order flow, до такива неща. Конкретно примерно за trend reversal мога го ползваш с безплатната версия на Атас. И също така мога си връзал, нали, брокера с Атас напълно безплатно. И е напълно адекватен, в смисъл лично аз не съм срещал някакви бъгове. Смятам, че съм го ползвал достатъчно и не съм намерил някакви бъгове. Има някакви темплейти. Да, ще не пусна после в чата, като приключим разговора. Ще пусна линк с темплейтове за Atas, за Trend Reversal и за Exo. Мерси. Сега относно рекапа, започваме първо с рейнджа. Така, рейнджа е разликата в цената. Пример, рейндж 40 ще създаде нов кендъл след 40 тика, т.е. $20 в цената. Ако цената се движи с $20, посока нагоре и надолу, създава нов кендъл. Рейндж Y, леко модифициран рейндж чарт, като реално още по-малко шумива в него. Рейндж Y 40 чарт създава нов кендъл само ако цената е мръгнала 40 тика от отварянето на кендъла. Тик чарта, конкретен брой транзакции. Пример, тик чарт 230 ще създаде нов кендъл след 230 транзакции. Тик сайз е реално вертикалното движение в цената. Цената се движи с 2 тика. Пример, цената се движи с 2 тика, значи цената е мръднала с долар. Реално от към тик сайз. Това е за тик сайз. Така, това бяха нещата, които бяха предната сесия. Мисля, че всички, които са били тук, са били на предната сесия, така че не мисля, че това е нещо ново за вас, но трябва да го рекапнем. Сега относно следващата стъпка. Някой от тук присъщите, помислете 15-20 секунди и си задайте въпроса, коя е следващата стъпка от тук нататък за тези неща? Какво мога да се направи? Давам ви 20-30 секунди, помислете. Какво може да се направи за тези темплейти още? Дома в Exo ще го пратя като ето темплейт. Ето това нещо, заедно с дома. Цялото това нещо мога да ви го пратя като working station. В смисъл на самия working station реално ви излизат тия трите неща заедно с дома от дясната страна. Тук от дясно ще ви излезе дома. Абсолютно. На 100%. Това нещо ще бъде пратено в чата, като приключим разговора. Да. Не. Въпросът е реално какво още може да се добави за тези темплейтове. Каква е следващата стъпка за още повече информация от тези темплейтове? Графиките не знам дали ги видях. Моля? Ликвидациите викам не знам дали ги видях там. Ликвидациите тук, както мога да видиш, ето тук барчетата, рект болните. Мисля, че ви говорихме с тебе за рект болничетата. Ето тук по пътя нагоре. Виждаш ли ги? Да, видях ги сега. Да. На самият темплейт тук се виждат ясно. Затова пак казвам, че предпочитам да гледам ето това нещо и в момента, който тръгна да трейдвам, да слушам просто на Атас. Тъй като от тук ми идва малко повече информация, честно казвам. Проблема тия рект балончетата ги няма в Атас. Нали, пак казвам, не са задължителни, но са плюс. Да не ви мъча повече, следващата стъпка е добавяне на повече комплексност. Какво значи повече комплексност?
Разбиране на принципите на тези чартове, след като си наясно с тях, трябва да се добавят изцяло индивидуално. Нещата, които са разбрани фундаментално от сесиите. Пресекшън е различно. Няма най-добър чарт тип, така да го кажа. Някой ще иска да добави примерно време, някой ще иска да добави делта, trade size, buy trades, sell trades, така нататък. Това, което аз бих казал, е да експериментирате и да знаете, че няма най-добър чарт. Okay? Пак казвам, някой ще иска да добави повече информация относно отворен интерес, делта, CVD, време, trade size, buy, sell orders. Примерно някой ще иска да добави отворен интерес, за да види сквиза, защита на ниво, ще иска да добави делта, силно движение, прочит и така нататък. Експериментирайте с тези неща, вижте кое работи за вас и кое не. Пак казвам, изкоментирали сме абсолютно всички типове чартове, които са в Exo. Volume, Tick, Range, Delta, Trend Reversal. Единствено нещо, което не сме изкоментирали, е Point and Figure, но това е чарт, който според мен е useless. Буквално useless. Ако има нещо, което е напълно безсмислено и безполезно, това е той. Point and Figure чарт. Е, това е useless чарт. И пак казвам, експериментирайте, вижте кое ви допада, вижте кое не ви допада, вижте кое работи за вас и пак казвам, нещата, които разбирате фундаментално от сесиите, на практика са, при всеки един са различни. Да, мога да говоря едно и също, но човек Хикс ще го разбере различно от човек Игрек. Всеки си живее неговия начин да разбира нещата, да експериментирай с това, което смяташ, че може да работи за теб. И експериментирай с това, което мислиш, че няма да работи за теб, просто за да експериментираш, не за друго. Колкото повече неща пробвате, толкова по-добре. Но конкретно за Trend Reversal, нали, с него не експериментирайте, това са конкретните правила, не експериментирайте с него. Това е единствено нещо, което бих ви казал да направите. Да не експериментирайте с Trend Reversal чарта. Да, може да си добавите примерно Buy Sell Trades, но не експериментирайте с конкретните правила, които са за него. Това е единствено нещо, което бих добавил. Аз лично съм го тествал и стана така бъркотия, че... Е, нищо. И сега човек, нали знаеш, един път се опарва, втори път така леко се опича, трети път вече се е спекал. Знаеш за какво става? Просто си повече внимава. Аз гледам до втория път, защото след втория път вече става доста кофти предвид. Излиза солено, така е, така е. Грешките този бизнес не са ефтини. Но... Така е, така е. Но хубавото, че поне тук имаме някакъв контрол. Примерно да кажем, дали, примерно, имаш една фабрика. Имаш една фабрика, братле, дето вътре работа, да кажем 100 човека. Ти си отговорен за тези 100 човека. Нали, освен, че плащаш, ти трябва да внимаваш, то не си направи някаква злополука, да не те съди, то да направи това, он да направи това, и то е много глоболе, много неща. Хубавото тук има едно нещо. Единството действие, дето вършим, е да кликнем един бутон на мишка. Това е единството действие, дето вършим, чисто физически. Не психологически, чисто физически. Та, бих казал, че поне в този бизнес нещата са много по... Не бих казал лесни, но по-лесно контролируеми. Защото, примерно, ако имаш фабрика, ще внимаваш някой да не те изгърби, някой да не те краде, някой да направи това. Те са много неща. Поне е това, поне е това нещо. Ти с кое си експериментирал? С Trend Reversal чарта? Mm-hmm. Пробвах общо взето други комплети, тъй като не знаех общо взето много по тези неща. Реших да експериментирам, слушах, нали... мисля, че това беше на Игор темплейт. По принцип, иначе темплейт е създаден от едни хора, които са Тиаго и Силва. В момента даже няма абсолютно никаква идея дали са в Чарк Чемпионс пичовете, но е създаден преди много време. Създаден е, мисля, че преди поне...
ако не миналата, то по-миналата година зимата. В смисъл, темплета е поне на година и половина. Но е станал популярен вече преди 6 месеца, 7 месеца, нещо такова. Или началото на тази година, нещо такова. Но е от бая време самия темплейт. Не е направен от Игор, не е направен от Даниел. Не са те хората, де са измислили тази стратегия. Но са тези, които я популяризираха. Да. Аз имам един въпрос за трейдването на етера. Там кой тренд ревърсал чарт е подходящ според теб? Добър въпрос. Честно казвам, не съм трейдвал тренд ревърсал на етер. Но... Дай да го погледнем. Да, го погледнем, сега ще ти кажа. Не знам как ще изглежда като кликна волатилност. В момента това нещо изглежда така, но няма волатилност. В момента това нещо изглежда окей, 32.20. Изглежда окей. Но нека да видим и останали, да не ти казвам нещо... Нещо кофти, че сега ще видим. Не искам ти дам просто някаква подвеждаща информация. Тъй като имаме предвид като кикна волатилността след 45 минути, това нещо ще изглежда по коренно различен начин. Нали вече самите кендали как се формират. 28-16 не мисля, че е това. Това е миналата година там, като беше гигантският дроп, тогава може би ще е добър рок. Да. Ще да видим така назад как изглежда. Е, това мисля, че 32.20 е най-добрият вариант. За етера, честно казвам. Примерно те то, пример 32.20 е идеален. 32.20, само да видя 13 декември, 1.5. 44.26, така как ще излежда то. Пример е то, пример хубав. 13 декември, 1.5. Ще сега се върна на него. И това е окей. Дава ти истински сигнал и от него не си стопнат. Дава ти един сигнал и от него не си стопнат. Докато при другия, както видя, истинският сигнал при другия беше третия, в смисъл първия, но беше при третия райз. И 44.26 то е окей. Okay. И то е окей за етера. 32.20, 44.26. Ако имаш по-голяма волатилност, ползвай този, 44.26. Мисля, доколкото виждам, не дава някакви фалшиви неща за етера, честно казвам. Чисто визуално, според мен е окей. Okay. 44.26 е напълно окей за етера.
Къде стан? Да, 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 разбира се. Я дай пак, че не разбрах, кое точно искаш да видим на трейдинг вил? Ще го кажа по принципа не за днеска, защото да кажем за днеска примера, тъй като... Така да го обясна. Тъй като след 40 минути ще има много голяма волатилност, и реално като отвориме Exo, да кажем така Exo. Сега в момента, както му видиш, Нью-Йорк е отворил тук, Нью-Йорк отвори е по този начин. След това, както му видиш, волюма е абсолютно сух. Няма нищо. Мисля, всеки един кендъл 5 минути е под милион горе-долу. Има някакви изключения, 2 или 3. Моля? Вчера, да, окей. Okay. Вчера да кажем... Ще пуснем така статите. Да. Така. Сега. Това нещо, честно казано, да игнорираме след вчерашните новини, според мен е окей да се гледа на 30 минути или 15 минути трейдинг вю. И ако говорим за екзо, по какъв начин да бъде настроено, да изглежда по този начин. Ето по този начин. Окей? Okay? Ето по този начин да изглежда екзо. И вече, нали, съответно може да изумваш. Та, ето тук да кажем дори ето тук, може да видиш тази консолидация, която е. Консолидацията, която е чисто така визуално. Може да видиш в отдолу как седи таймъра на 1.5. От 1.5 до тук, до 1.5. Цената не е, нали, да, чисто визуално има някакви флуктуации, но няма абсолютно нищо друго. В смисъл, едно и също време, не, нали, за примерно те кендали са формирали за 10-15 секунди. Те са се формирали заради волативността, която е влезнала, не заради нещо друго. И в трейдинг вю мога да видиш 1.5, цената е тук. Зазумнаме даже още повече на 5 минути. Цената е тук, нали така, 1.5. Един и половина, цената е тук. Връщам се в... Моля? Да. Да. Сега, тук отдолу искам да внимаваш с секундите. 1.30 е тук отдолу. Чай само така. 1.30.029. Няколко секунди по-късно 1.30.38. Виждеш ли отдолу? 1.30.38. Ето тук се прави SP на тази консолидация. Окей? Okay? И реално това ти е сигнал за trend reversal. В момента, който си влезнал, след това не си стопнат. Се влизаш тук, когато се принтира, нали, имаш SP и не си стопнат. И даже и след него ми ще формираш някакво си види. Ето... Не, всъщност го няма се видито. Не, няма. Нямаш дивергенция, нямаш дивергенция, окей. Okay. Така. Причината за entry е trend reversal сигнал. Без дивергенция. Нали, имаш trend reversal и SFP. Това ти е причината за entry. Сега вече относно take profit, мисля, че се върна обратно.
6 часа да отидем, на 6 часа да видим как са нещо изглежда в екзо. Чисто визуално няма нещо, кой знае какво от към протокол. Чисто визуално от към ордер, какво тук нямаш някаква причина, нали, да не си тапнал някакъв support, нали, тук не мога да ти кажа каква е причината да си пъмпнал. Но от към тех профити със сигурност тук си имал някакви ключови нива, така да го кажа. Със сигурност. Сега в момента първо не ми излиза за конкретния ден и не мога да ти кажа вчера какво е имало тук или какво е имало тук. Не знам. Но чисто така визуално, може би Daily Value RLO ти е била тук. Или Session, да, Игор Session 3 Value RLO ти е била тук най-вероятно. Това според мен е причината. Чисто така визуално мога виж как е AS3. Моля? Да, за самата сесия, да. Нали, аз затова обичам да гледам и тези тук, които са. Ето тук отдолу. Чрез ни AS3 изглежда по този начин. AS3, баланс, rejection от point of control, pullback и отново pump. И това изглежда малко като двойна дистрибуция, смисъл имаш отгоре, имаш отдолу, нямаш много волен по средата. И чисто така като дойдем тук отдясно, място където няма много волен е, мисля, че се вижда курсора в момента. Е, така да го направя малко по-визуално, е така. Място където нямаш волен е от тази точка, тук до тук. Тоест, от тук до тук. Т.е. това място тук мога да се използва като... Няма нужда да взимаш тех проф тук. Нали, съответно, да, тук привезде high, привезде value low. Съответно имаш някакви логове тук, където имаш някакви стоп лосове, нали, това място мога да използваш като тех проф, но от 18 до 17920 някъде нямаш абсолютно нищо. Сега в момента иначе не бих взел абсолютно никакъв трейд. Просто защото си преди новини. И няма волум. Това затова директно отворих екзо от първото нещо, което видях. Няма волум. Няма как да има дивергенция между Trend Reversal и Price Action. В смисъл като кендали. Няма как. Няма как да видиш едно на Trend Reversal и на Daily Candle да не се отрази. Или не разбирам въпроса. Да, но да кажем първо на този темплейт е 44.
Да, но няма как да имаш нещо различно от това, което видиш като кендели и тренд ревърсъл. Имам предвид на по-висок таймфрейм. На 4 часа няма да имаш абсолютно никаква разлика. Купуваш 4 часа и информацията, която ще дойде от тренд ревърсъл. В смисъл... Това е 2082, но това нещо изглежда по този начин. В смисъл... А по... А не, 120 тика. За днеска, виж, за целия ден, днеска ти отворят деня ето тук. Тук. И за целия ден кендалите са от тук до тук. Това са ти за целия ден всичките кендали. Няма друго. Просто защото да кажем... Да, нали най-малкото, което е, защото няма волюм, няма движение в цената. И затова и дадох пример, ако цената падне, да кажем, на 10K, съответно няма да ползваме 4426, ми ще ползваме по-ниски даже. Тъй като тоя темплейт е само за скалпинг. И реално това, което на теб ти трябва, е да имаш информация за по-ниските таймфреймове. И не е мога да вземеш от по-малки тикове. Ако цената е 10K, няма да използваш същите източници на информация, като цената е била два пъти по-висока. Тоест цената като падне, да кажем, примерно, нали, не казвам, че ще падне, просто казвам, ако, не дай си Боже, нещо се случи и цената падне. Цената, тиковете, които ще използваме, няма да са 4426, ми ще е примерно 2414 или 2816, едно от двете. Да, абсолютно. И обратното, като падне, като се дигне, нали. О, не, няма глупови въпроси, няма такива неща. Ако някой има въпрос, сега е момента да пита. Разбира се, слушам с двете уши. То специално е за дома, понеже може ли да покажеш настройките си на дома? Нямам го на този темплейт дома, тъй като съм спрял да го гледам в момента. Това, което използвам в момента е на... Нали, то не е чак толкова за скалпинг, тъй като просто в момента няма толкова много волюм. Но това, което използвам е CPR. CPR равно ти е price ladder. Тук от дясно. Равно са в момента ми казва, нали, къде е мордър и така нататък, но това е малко по-за day trading. Сега в момента от към EXO и order book не ползвам нищо, защото няма много волюм в момента. Нали, съответно, примерно, ако видя, че влиза някакъв волюм и има повече интерес, да кажем, примерно, след 2 седмици, защото според мен е просто декември е по-мъртв месец, не заради нещо друго, но когато се върне януари месец, ще бъде пуснат. Но до момента, който няма волюм, за мен тази информация не е 100% използваема, така да го кажа. Не казвам, че... Казвам, че сега в момента това нещо не е толкова полезно и затова съм го изключил. В момента, който видя, че пак става полезно, го включвам. Но съответно мисля, че темплейт, който ще ви пратя, ще бъде с дома, но него мога да си го махна директно. То си има едно хикче, като се пусне. Но то реално ти казва, да кажем, примерно, има два панела, смисъл, мисля, че знаеш как изглежда дома, Боби. Да. Но, пак казвам, трябва да се внимава кога се ползва. Като имаш повече волюм, като имаш повече неща, повече информация, да, тогава, нали, супер. Аз и затова съм го написал в презентацията, затова ви казах, да се ползва не е задължително на плюс, просто защото в момента, който влезе волюма, тогава ще бъде 100% за. И в дългосрочен план със сигурност е по-добре да се ползва с него. Но до този момент... Лично аз съм от типа хора, които изключват неща, които не им трябват. В смисъл... Предполагам сте им виждали самите чартове.
няма индикатор, няма такива неща. Интересуваме хикс, пускам хикс. Интересувам игрък, пускам игрък. Ако ме интересува хикс, не пускам игрък. Просто съм такъв като характер, не е за нещо друго. Имам неща пуснати, които ме интересуват. Сега в момента. Иначе не е ли по-объркващо? Да. Става много комплексно, става много трудно за разчитане на объркващо. Абсолютно, да, абсолютно. Аз не знам, някои хора, примерно, пускат някакъв чарт и той пича, примерно има... Примерно преди съм гледал по някакви други групи, пускам да кажем, ще има Speedfan, ще има RSI, ще има, да кажем, OBV, също време ще гледа и CVD. И брат, мишмаш ли ще ядем, мусака ли ще ядем, сок ли ще пием, какво ще правим, не знам. Нали? Много е, как да кажа, според мен не е толкова полезно за човек да гледа толкова много неща. Трябва да ми интересува нещо конкретно. Защото иначе, как да кажа, има разлика от това човек да търси нещо конкретно и има човек да се опитва да намери нещо, което го няма. Това е много важно и трябва да се разбере това нещо, защото има най-малка разлика. Да, то по принцип, каквото и да използваш като индикатори, можеш да намериш винаги някаква конформация на твоята идея. Да, да, да. Да. Трябва доста добре да ви отсяваш, аз поне така гледам своите чарта, че да изтрема се това, което ме интересува, да се направя някакъв план и после да го изключа, да видя нещо друго, дали ще има потвърждение там. Ево, колега. Радвам се, че се разбрахме така набързо. Благодаря ти. Те повечето хора в крайна сметка си трейдват вярванията за пазара, не трейдват самия пазар. Точно това, в смисъл, ако се опитва... Е, сам в момента, ако трябва да търся причина да съм шорт, ще намеря причина да съм шорт. Ако трябва да търся причина да съм лонг, уху, булиш си види, лонг съм, нали, смисъл, ако... What the fuck, брат? Точно, в смисъл, някои хора си трейдват точно вярванията на пазара, не самия пазар. Трябва да има разлика между двете. Защото е сега в момента 100%, примерно виждате, имаме bullish CVD. Само че това значи ли, че съм лонг тук. Да разбраме какво имам предвид. Мисля, че ме разбрам. Абсолютно. Абсолютно, благодаря. Да, най-го споделям. Значи, първо, зависи от екченджа, който ползваш. Конкретно на Баби това, което съм забелязал, да, BTC USD pair в момента, факт, няма много волюм. Не само защото е декември, ами защото, примерно като го звъниш Binance, ботовете, които са на Binance, са много по-малко, са много повече, извинявам се. Ботовете, които са на Binance, са много повече, отколкото тези, които са на Baby. Също така, относно ладъра, информацията идва сега на момента. И също нещо и за дома, по принцип. И затова казах, когато стигне дано ниво, искаш да видиш дали се пулват ордери от него. Първо да кажем, имам алерт тук, да кажем, 18-130. Искам да видя дали се пулват ордери от него. И дали се стакват нещо на него. Искаме това. Да, значи първото нещо, което е, ще ми казва къде има по-голяма дълбочина и къде е реално повече хора бих се филвали. Тоест, примерно сега в момента мога да видим това нещо е тук. Е така, първо това е на 10 тик. Само да отбележа относно прайс лядъра, е много важно тиковете, които са тук на дома, да са същите, които са и на кендалите. Значи това е първото нещо, което бих искал да кажа. Второто, което е да е на лайв дом и да е на дом на сингъл. От към сеттингзите, нали? Мисля, че това е много важно. То темплейт от Char Champions не съм сигурен дали е сетнат така по дефалт. Отдавна съм го слагал, не си спомням. Искам да го отбележа просто това. Относно тиковете, това трябва да си го кастамайзнете, защото си зависи
трябва да са на едно и също ниво. Тоест да кажем, ако ползвам 20 тика, и това е на 20 тика. М? Да, веднага отварям. Дом сингъл, само в момента, дом сингъл, може да видиш ясно как изглежда. Така е на дуал. Да. Да. Значи, примерно на дома, който е, нали, този статичния, който по принцип си излиза, когато ползвате някакъв екченч. От дясната страна може да видите, примерно, не ли каква стена има някакъв ордер, или каква стена има някакъв ордер. Е, примерно тук по този начин, когато си на дом клъстър, изглежда така. Но когато си на дом сингъл, изглежда така. И чисто визуално, нали, примерно е така, като си, трябва да смяташ. Трябва да смяташ, е тук, примерно, има 4, тук има 2, равно това е по-високо от това. А когато си на дом сингъл, ти излиза директно къде са повече и къде са по-малко. Няма нужда да се впрягаш да ги смяташ, да видиш къде има повече и по-малко. И когато си на този тип дом, ти излизат на момента къде се стакват, къде се плуват. Ако се стакваш, ти излезе, че се стакват. Е, сега в момента тук има по-голям стак. Тук има стак. До момента, който цената не стигна до него, не. В момента, който цената стигна до него и видят, че има някакви банки баланс, ще каже, окей, този стак се филва. Този стак е факт. Но до момента, който не го видя това нещо, не го вярвам. Вярвам на нещата, които видя в момента. Аз затова казах, когато се стигне някакъв, да кажем, при момент, тук има alert, най-просто пример. Тук има alert. Искам да видя дали тези ордери ще бъдат премахнати изведнъж или ще останат, или ще бъдат финнати. В смисъл, до момента, който не стигнем дадената точка, не ме касае толкова много. Искам да видя какво стане, когато я стигнем. Защото, както каза ти, за спулфинга е много трики. Да, има ботове в Bybit. Това е факт. В смисъл, всеки един екстенч има някакви ботове, които го правят това нещо. И затова е много важно, когато го гледаш това нещо, да го гледаш в момента, който се стигне този левел. Защото сега в момента първо ще отворя ордер бука и ще видя да кажем, примерно, е, тук е бахти стак, човек, е тук на 18600, ще бе някакъв стак е до тук. Само че ние докато не го стигнем това нещо, то стак може да се махне така. Това е проблем с затова казваме да не се гледа по принцип ордербук и да не се гледат тези ордери къде са, защото с едно кликане те ги няма. Интересувайте се какво стане, когато цената стигна тази точка, където ги е имало. Но не си базирайте решенията на това къде ги има, защото може да се махнат. Но важно е какво стане, когато го стигне. Примерно тук са в момента мога видиш как тези ордери ще се преместиха отдолу, се преместиха на селс горе. Много важно дали когато цената стигне до тук, дали ще срещне някакъв резистенс или просто ще мине нагоре. Защото ако тръгне директно да минава нагоре, това значи, че тези ордери никога не ги има. Ако тръгне да минава директно нагоре, в смисъл ако мине този бар тук, 18120, 18110, най-вероятно ще тръгне да търси и тези тук. 18160, 190. Просто трябва да се действа на момента. Това е най-важният key point, Крис. Като видиш къде е, чакаш какво ще стане, когато стигне там. Не си взимай решението на база това. Там има това, значи най-вероятно стане това. Тоест, конкретно с ордер бука да кажеш най-вероятно ще стане това, най-вероятно няма стане това, е чисто гембълинг, защото не знаеш то ордер дали ще се пулне или не. Важно ти е да знаеш какво стане, когато цената стигне до там и дали то ордер реално го има или го няма. Защото ако го няма, най-вероятно няма да има реакция там. Да, точно, това искам да кажа. Да, разбирам. Да. CPL не го използвам по принцип. Но CPL Composite Volume Profile като цяло мисля, че беше забравял съм какво точно беше CPL. В смисъл, дали го измерваше за някакъв специфичен. Да, това беше.
За, значи сега в момента е едно, значи е за днеска. Като е за две, не всъщност излъгахте, това е за с вчера, това е за по-миналия ден. Да. Не го ползвам. Да. Да. Но това е най-важно за CPR. В смисъл, като правиш следър рама, да видиш дали се пулва нещо от точка А и точка Б. Или дали се слага нещо на точка А или точка Б. Защото зависимост от контекста е сега в момента, както каза ти. Ако видя изведнъж, че е тук се стаква някакъв бахт сел, е, как ти неща са тук, изведнъж това нещо стига е тук и седи. И първо цената се движи е така тук долу. И знам, че голяма част от хората първо ще тръгнат да шортват тук, само заради този лол. И ще имат стъпосове над него, примерно. И съответно, чисто интуитивно ще имам някаква на представа, че цената ще тръгне да го гони. Той така и прави. Да, да. Да. Та, да, на едно и също мнение сме за CPR. Но примерно в Exo десктоп за Trend Reversal Setup просто излиза от ясно на едно, как да кажа, като калкулатор, че позрята ти е всяка една цена и къде какво се случва. Докато примерно просто CPR в Exo десктоп на Trend Reversal изглежда по този начин. Малко по-различно, но на този принцип. Докато в Exo Web на този темплейт по този начин се гледа. Според мен това е малко по-добре визуално. Да. Но тъй като все пак на Trend Reversal скалпваш малки таймфреймове, е важна самата информация в момента какво се случва в рамките между на тази цена 5-10 долара, нещо такова. Да. Но темплейта, като приключим сесията, ще бъде пратен заедно с дома, който е отдясно. Окей? Okay. Да? Пет? Четири? Нямам много време. В интерес не сте, вече не скалпвам. В смисъл, рано сега в момента съм на принципа, тъй като, как да кажа, не съм фокусиран върху крипто много, не съм фокусиран много върху биткоин. Сега в момента фокуса ми е, как да кажа, малко по-така, примерно 5 трена на седмица, които да са профитабл, мене ми е супер. 5 трена на седмица, които да са ми профитабл, на мен лично ми е супер. И за да го правя това нещо, напълно достатъчно да трейдам, примерно 2-3 Forex пера, биткоин, етер и сток маркет. Миналия месец имам някъде около 150 трейди, 5 са скалп на Trend Reversal. Просто моят характер вече не е същия както преди примерно малко по-така фокус върху скалпинг, малко по-така върху Trend Reversal, но сега в момента не съм просто на този принцип. И мисля, че всеки мина през някакви периоди, където едно нещо му подхожда повече, друго по-малко. Ами, не бих казал, че съм swing trader, защото ето, примерно, от началото на месеца мисля, че имам 2 или 3 трейда и те, примерно, всъщност един от трейдовете ми беше тук, ето тук имам един лонг, който го затворих цяло ето тук, да ме питаш защо. Вторият трейд ми беше, всъщност, това е единствено трейд, който, това излъгахте в момента. Това е един от 3 трейда, които имам за последните 15-16 дена. Това е един от 3 трейда, които имам за последните 15-16 дена. И то не заради друго, а просто защото от 2 декември до към 10 някъде само съм пил и съм ял и съм пушил. Това е нищо друго. Изобщо не съм бил careless за чартска цел. Да, да. И как да кажа, просто за мен скалпинга, за мен лично в момента не ми е приоритет. Нямам много време за това нещо. Като скалпваш, трябва да си фул фокус
2 часа, 3 часа. Не, че не мога да го правя, ако реша ще го правя, но не за мен е оптималният вариант в момента. И мисля, че всеки трябва да прави нещата, които са образени с неговия личен начин на живот. Чего да кажем, примерно, ако имаш, да кажем, 2-3 бизнеса, че говориш с по 23 човека на ден, невъзможно човек да скалфа. Не е възможно, не е физически възможно, няма как да си фокусирам 2-3 часа. И ако някой ми каже, че има, да кажем, 2-3-4 и повече бизнес начинания, има, да кажем, няколко приятеля, няколко приятелки, с които чува така всеки ден, няма как този човек да ми каже, че скалпа 2-3 часа на ден. Дори да ми каже, знам, че ме лъжи. Просто да я знам, трябва си някакъв супер хюман да го правиш това нещо. Та, ако си много зает в личен план, наистина е почти невъзможно да скалпаш така фокусирано. Но ако не си фокусиран извън, да кажем, трейдинга, със сигурност скалпинга е много бърз вариант да натрупаш капитал, така да го кажем. Ако бързаш да натрупаш капитал, скалпинга е много оптимален вариант. Бих казал, че е най-бързият вариант. Чисто математически, да го кажа така, за Q4 имам 195 треда за това 3 месече, което не е. 195 треда имам 68% profitability. Ако бях скалфал, тези тредове няма да ще да са толкова, ами щяха да са поне по 800. Аз знам какво ще стане, ако направя 800 треда. Та, пак казвам, скалпинг е много бърз вариант да направиш капитал. Да, но пак, дори 50, да си ти като направиш 800 треда и 400 от тях са profitable, при 50% win rate. Играят, да, играят, но риск ревард при тренд ревърс в сетъпа е много хубав. Това е хубаво, защото в смисъл имал съм такива моменти, дето примерно току-що започвам акаунта и съм направил 3 трейда и от тия 3 трейда е вече плюс 15%. Аз съм рискувал примерно по 1%. Чисто по бързина няма как да направиш по-бързо пари от тренд ревърсъл и ако има волатилност. Много е важно да има волатилност. Ако няма волатилност, скалпинга не е времето. Трябва волатилност. Точно заради таксите, това, което казваш. Ами под волатилност нямам предвид конкретни новини, ами конкретно да имам волум за през деня или по-дълго проекто време. Са в момента, примерно, причината да нямам волум са в момента, просто защото хората чакат новини. В момента, който излезат новините, тогава ще се пусне волума, тогава ще пуснат стоп-хантове и така нататък. Но това е момент на волатилност. Имам предвид волатилност от ден до ден. Да има днеска волатилност от дори ден и така нататък. Да има движение на цената от 500, 600, 700 долара в една посока, а не 200. Това е разликата. Много е важно да имам волатилност на ден, day-to-day basis. И мисля, това е най-ключовото нещо. Ако имаш волатилност day-to-day basis, тогава мога да скалпаш. Но ако нямаш, няма причина да скалпаш. Просто според мен е глупо, ако нямаш волатилност да скалпаш. Тъй като губиш време и пари. Чисто статистически няма да спреш толкова добре. И то логично. Да. Абсолютно. Тя като не мърда цената ти, колко ти поръчки да отваряш, колко ти ще ядат, само таксите ще ядат, няма нищо да направиш. Да, абсолютно, само таксите ядат. За тренер върсал задължително маркет ордер. Ти пак мога да цъкаш с лимити, но варианта да те филне много нисък. И само да отбележа, като извиняваш само, че се прекъсна да ти кажа, като имаш по-голяма волатилност, примерно това, което ти говорим сега в момента, примерно след 5 минути ще излезат новини, като излезат тия новини, и мене прави, че слипаджа,
Тоест да кажем, първо сега в момента цената на 18K, в момента, който тръгнат новините, слипеджи ще изкочи първо 50 кинта, 100 кинта. Първо ти цъкаш маркет ордер и нямате филна, да кажем първо шорт. Шорт на 18K, ти цъкаш маркет ордер, нямате филна на 18, ще филна първо на 18 и 100, 18,50 заради слипеджа, който се получава. И това при всеки един ексченч. Писал не е при Bybit конкретно, ами при всеки един ексченч го има това нещо. Абсолютно, да, нарочно се прави, просто защото първо самите екченджи печелят, техния алгоритъм така настроен, второ от самите маркетмейкъри, по-голям слипедж, по-голям процент за маркетмейкъри и така нататък. Това нещо не е само при биткоин, в смисъл и при форекс перовете така, и при сток маркета така, като имаш по-голям слипедж, кой печели? Екченджи. Кога има по-голям слипедж? При такива мероприятия. Абсолютно, при всеки е различно, при всеки е различно. Има такива хора, където имам познати, дето да кажем, примерно започва годината, да кажем с 10K, скалпва 6 месеца, тия 10K вече са му 150-160K. То примерно пича рискува по 1%, мисля, не е нещо да я превъртява игрите, но има хора, които правят life-changing money от скалпинг. Има хора, които, примерно да кажем, има някакво богатство и от swing trading си седи богат. Смисъл, това е, как да кажа, някакъв quick fix, но зависи от човека, смисъл има хора, дето примерно ги устройва, да кажем, между 2 и 5% на седмица, има хора да ги устройват примерно 3% на месец, има хора да ги устройват примерно на ден. Нещо че е спрямо до човек и зависи от, нали, това, което си коментираме последните 20-30 минути, зависимо от това, какво точно правиш през деня, колко си зает, колко време отделиш, колко си фокусиран и така нататък. Всичките тези фактори. Даже колко виждам, че е влезнал, колко спомнеш ли това момче, ето едно просто джет беше влезло тук в групата. Мисля, че беше под никнейма Ил Калаган, ако не ме лъжи паметта. Кой? Ил Калаган, говори ли ти нещо? Е, тук един мой приятел, дец бифнахме тук в групата леко. Спомнеш ли си? Италиански? Да. Да, да. Е, той пича между другото 20... Да, миналата година февруари месец започва да скалпва някакъв $2,000-$3,000 и само от скалпинг тия 2K ги направи на 40 и нещо за няколко месеца. Това си е такъв малко по-life example от хора, де са направили life-changing money от... Не че 40K са life-changing money, но със сигурност има голяма разлика от това да имаш 2K и 40K. Да, горе-долу. Много зависи от фаза на пазара си. Много зависи. То тогава беше як бул маркет, между другото, смисъл. Знаем какво беше от януари до април 2021. В смисъл, на какво ти да пуснеш лонг, ти си я бати профит. Няма значение какво е. А ти говориш за миналата. Да. Абсолютно. Абсолютно. След това знаеш ли как ми се развиват нещата, защото аз съм доста приятел да ги. Да, а какво? Един спайк ми се бави. Да, какво направи? Пича, по принцип, направи си парите и почна да ходи по партията. В смисъл, преди си бръмчеш по парите, но пак почна да ходи по партията. То взето партията, момичета, им преди партията, човека не ходеше на чало, човек ходеше на техно, на хаос. И по принцип, който ходи в София, знае примерно Метрополис партитата, не такъв тип партитата ходеше яко. И след това, мисля, че живя така известно време. По принцип не беше от типа хора, деца, окей, вече са направи 2000%, че сега ги направя по 2, че сега ги направя по 3, така нататък. Беше от типа хора, деца, че направи парите, ще ги вземе и ще тръгне да ги харчи. И примерно ще изхарчи половината и другата половина ще пробва да направи нещо с нея. Но не мисля, че е стигнал някакъв такъв момент, дето примерно има лек крах и това нещо цяло, събаря цялата система. Не мисля, че е имало такъв момент. Но дори да е имал, според мен е вече окей.
Били сме си много близки с него, между другото с него ми е първото задържане. Имаме си история, знаеме са. Пиче, нямам нищо лошо към него, според мен всичко е минало окей. Не мисля, че има такъв момент, дето, пак казваме, лек крак в системата и да го бутне изцяло. Да. Малко след бифа такова из... Не беше нещо, кое знае какво, но беше някаква табутия като цяло. Извинихме се, нали, един на друг такова. Чухме се, извинихме се един на друг, но от това нататък вече не сме се чували изобщо. Така че в момента нямам абсолютно никаква идея какво се случи с него, честно казвам. Тя даде ли тук код за шот, бе? На топа... Да. Ама... Golden hour е, сега ще видим. Че сега да наблюдаваме, така не сме лайв. Дайте наблюдаваме пример, дайте да видим какво ще стане сега. Не съм, но нека да го направим това като допълнение лайв трейдинг към самата сесия. В смисъл, свършил съм, предал съм каквото трябва. Така ли е, че е 6 часа? Всъщност, чакай, бе. Не е ли... Чакай, бе, това е в 7, бе, брат. И от това мъщо един час. Чакай, че се излувах малко. Да. Окей. Okay. Чакай, че се подведох малко. Окей. Okay. Да, първо ще бъде Economic Projection, след това ще бъде Statement, който ще бъде релиснат. В смисъл ще го пуснат на PDF файл и оттам вече ще говори за Fundrate и така нататък. Това, което да ви кажа на хората, де сме тук, това, което трябва да имате на предвид, че е в 7 UK Time, като се пусне това нещо, има вероятност да се сетва трап за 7.5. И реално 7.5 да е флипа. Имайте го това нещо на предвид, не се случва да рядко. Имайте го това нещо на предвид. Ще го изкоментираме директно, сега ще пуснем в General след около... В 6.50 UK Time, пускаме се лайв 10 минути преди евента. В General. И искам да... се върна. Искам да благодаря за това, че бяхте с нас през тази чудесна година и за това, че си научихме нещо ново. В смисъл най-малко сме се учили един от друг, аз от вас, ви от мен и обратното. Продължаваме да вдигаме нивото, това е много важно, всеки един тук. Със сигурност е по-добре от... така както започна годината. И искам да благодаря на всички за вниманието. И знаете, че отново през 23-та сме подготвили хубави изненади за всички, които са седяли, какво кажа, рамо до рамо с нас през тази година. Трудна или лесна, вече е минала. И уважаваме всеки един от вас. И ако не някого може да сме полезни с каквото иде, може да свържи с нас на лъса. Това бяха моите последни думи за тази сесия, за тази година, така че едно голямо благодаря от мене. Добре, защото е това. Дали може да запишете това, което ще правите в General, че няма да мога да... Да, аз ще го рекорда. Да. Супер, много. Само една молба от мене. Може ли да ми пуснеш от сесията Point, да беше PowerPoint, за да имаме обсъдето този слайд, който до сега виждаш? Да, абсолютно, пускам го в момента. Ще го пусна тук в чата. Заедно с темплейтите. Супер, благодаря аз на вас и ви желая хубава и спокойна вечер. Виждаме се след 50 минути General. Окей? Чао за сега.